Здравейте всички! Аз съм Готика47 от Vodocast TV и в днешното видео от MSI са ми изпратили нещо много интересно за ревю. В ръцете си държа MSI Claw, супер мощен портативен компютър с Windows 11, с който може да играете вашите PC игри, където и да се намирате. Сега, подредите се, започваме с анбоксинга. В кутията намираме самата конзола, опътване за нея и 65 ватово зарядно. Това беше най-бързият анбоксинг, така че нека преминем към дизайна. Всичко от любимата ми черна матова пластмаса и като форма е като всяка друга портативна конзола. Двата аналога с Hall Effect технологията, която реално използва магнити за да отчита движение, което ги прави до 4 пъти по-издръжливи и не трябва да се притеснявате от коварния дрифт. Имате много приятен и кликащ D-пад и бутони, които са супер отчетливи по време на игра. От сега искам да ви кажа, че аналозите и бутоните имат RGB подсветка и може да ги кустомизирате в какъвто цвят си решите. Около екрана имате 4 бутона. Такъв за бързите настройки, такъв за менюто, а в лявата част старт бутон за повечето игри и такъв, който отваря MSI център, откъдето може да пускате всичките си игри. Но за него малко по-късно. Тригърите са удобни за ползване, но горните два са меки при натиск и лично аз предпочитам да кликат, но това се остава до личен вкус. Между тях се намират бутоните за контрол на аудиото, 3,5 мм жак за слушалки, Thunderbolt 4 порт за бързо зареждане и опция за свързване с монитор, слот за micro SD карта и Power бутон, който освен това е и сензор за пръстов отпечатък. В задната част имате логото на MSI и виждате колко много дупки за охлаждане има. Там се крият и два макро бутона, които може да настроите като всеки бутон, който решите, или дори да са комбинация от клавиши за лесни комбота. Въпреки че конзолата е 675 грама, тя пасва перфектно в ръцете ви и е много удобна докато играете. Бутоните са лесни до достъп и дизайна е ергономичен, което помага при дългите гейминг сесии във влака. MSI Claw има 7-инчов 1080p дисплей с IPS матрица и 120 Hz. Под ъгъл цветовете са малко по-бледи, но никога няма да го използвате така. И тъй като екрана е глос, може да имате малко отражение, ако играете навън, но пък същевременно е много ярък, което компенсира за това. Пълнежа е 18-ядрен Intel Core Ultra 5 135H процесор с видеокарта Intel Arc 8 Core, като те ви предоставят много мощност в страшно малък пакет. Освен това имате 16 ГБ DDR5 RAM памет и избор между 512 ГБ и 1 ТБ SSD. Главната цел на конзолата е гейминг, така че нека тестваме няколко игри. Ще започнем с Forza Horizon, която автоматично се пуска на хай настройки и вървеше и изглеждаше много добре. Имаше няколко момента, където кадрите леко падаха, особено при зареждане на нови части от картата, но ако това е толкова голям проблем, винаги може да намалите настройките на играта. Като цяло изживяването беше супер, особено за нещо, което мога да държа в ръцете си. Няма да се изненадате, че реших да разцъкам и любимата ми Debarring of Isaac Rebirth, която не беше никакъв проблем за конзолата. Контролите се отчитат точно като Xbox контролер и не ви трябват никакви настройки. Просто влизате и започвате да играете. Сега най-после мога да играя Isaac, където и да се намирам. Решихме да пуснем и Backpack Battles. Много лека игра за компютър, която главно се играе с мишка, но ако отворим бързото меню и цъкнем, че искаме да сме в десктоп режим, можем да я цъкаме напълно с тъчскрина. За шутър се върнах назад и реших да пусна малко Borderlands. Въпреки че играта вървеше супер, лично на мен ми беше много трудно да играя шутъри с контролер. Все пак тези от вас, които са свикнали на конзола, нямат да имат абсолютно никакви проблеми. Няма как да забравим и Fortnite, нали? О, играта изглежда и върви страхотно. Това обаче въобще не ми помогна с факта, че не може да оцеля почти никой и директно се отказах от строенето. Всичкото това натоварване по време на гейминг води до доста топлина, която трябва да се разкара от частите. От MSI са сложили доста мощни вентилатори и много отвори за охлаждане, които никога не закривате с пръстите си. През цялото време, докато правихме тестове, вентилаторите бяха по-тихи от тези на лаптопа ми и не заглушаваха играта, а топлината излиза от горната част на конзолата, така че не ви подпалва ръцете. Аудиото на игрите пък идва от двете колонки, добре разположени в предната част на конзолата, където не се закриват от ръцете ви. Те се оказаха страшно силни и с много добро качество на звука, като през повечето време ги държахме на 30% и това беше достатъчно да заглуши вентилатора. Конзолата идва с Windows 11, която я кара да се усеща като малък таблет или лаптоп и имате бонуса да използвате всеки софтуер от компютъра си. Освен това имате и MSI център, където може да пуснете всичките си игри с един бутон.
Той включва всички големи платформи като Steam, Epic Games, Ubisoft, EA и дори имате и MSI App Player, с който може да играете Android игри, но за жалост игрите, които са налични там, са много лимитирани. Не мога да играя любимата си Clash of Clans и Brawl Stars, така че за мен лично отпада. Отдолу имате много бутони за лесен достъп до различните ви профили, Bluetooth и Wi-Fi настройките и менюто за пълните настройки. Бутона вдясно на екрана изкарва ето този оверлей, откъдето можете да променяте почти всичко бързо и лесно. Неща като светлината, аудиото и дори може да направите скриншот и да записвате геймплей от екрана. Той също може да се кустомизира, така че да разкарате нещата, които не използвате. Батерията е 53 Вт часа и от MSI обещават към 2 часа гейминг, като при нас постигнахме почти толкова. Час и 45 минути. Но това много зависи от играта, която играете, светлината на дисплея и самите настройки на конзолата и играта. Хубавото е, че 65 ватовото захранване зарежда конзолата напълно за час и 10 на минути и е достатъчно мощно, за да може да го използвате докато играете и все пак батерията ви да се зарежда. Ако пък отидете някъде и го забравите, може да използвате всяко Type-C зарядно, но там нещата може да стават малко по-бавно. Трябва да ви споделя, че ако имате преходник, може да свържете конзолата към монитор, заедно с мишка и клавиатура и да използвате като малък компютър. Може да гледате неща като YouTube, Netflix и да използвате всичките си YouTube приложения и ми е много интересно дали бих могъл да едитвам видеа на нея. Нещо, което най-вероятно ще изтормози много, но го имам като опция. Като свързаност имате Wi-Fi 7, който ви дава супер висока скорост на сваляне, ако рутера ви е чисто нов и го поддържа, разбира се. Освен него имате и Bluetooth 5.2, с който може да свържете всичките си устройства директно към конзолата. Като цяло MSI Cloud се оказа една наистина мощна портативна конзола за геймъри. Лично аз имам към 1000 игри в Steam и избора ми е огромен. Дизайнът е много стелти и удобен в ръцете ви, а самата конзола загрява при по-тежките игри, но недостатъчно, че да пари в ръцете ви. Има много хубав и ярък тъчскрин дисплей, аналозите са направени така, че да издържат супер много време, а бутоните и тригърите са приятни при натиск. MSI Center е с супер прост UI и ви дава бърз достъп до игрите и настройките ви, като може лесно да превключите от десктоп и геймпад режим. Колонките звучат страхотно и са страшно силни, а ако не искате всички да ви слушат, може просто да включите нормалните си слушалки или тези с Bluetooth. Според мен, ако сте PC геймър, който иска да бъде по-мобилен, определено трябва да хвърлите едно око на MSI Cloud от линка в описанието, откъдето може да го закупите. Ще се радваме да оставите коментар, ако имате тази или подобна конзола и какво мислите за нея, а коментара ви ще получи едно сърце от мен. Това беше всичко от мен, благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото ревю. Бай-бай!